Много прахуляци, ей! Браво, лудница! Това трябва да се прави два сезона. Те вече са по коя са върнали, а сега ми взяваме се обаче. Виждал голямо дърво. Що бе, Роска? Аз пребиха да я снасърташ. Ей! Ужас, ужас. Ужас. Не турите маркер, бе. Може ли маркер да не турите, бе? Един маркер да не турите, бе. За малко салто.
никакви маркери няма. Направо трасето е под всяко критика. Нищо не се вижда, ей! Пред мен е росен водолаза. Очудващо, че го настигам. Кошмар! Нищо не се вижда, кошмар! Една бяла мъгла. Жегата стана брутална. Брутална жега, брутални пясъци, пушъци, мушъци, мизери. Уу. А, какво става? Добре, че Росен оставя пушъците, не се налага да се гледа GPS-а. Направо фанах сколиоза. Гляй, какво се гледа. А не, човешко. Ще
Прави, то на моменти нищо не се вижда. Караш на сляпо от всякъде. Вървахме си отбивката сега. Айде, да.